Зодия Стрелец за февруари месец. Започваме с чашите. Пари, финанси, колаборации. О, браво! Обаче нещо пък непредвидено ще стане изведнъж. Ще трябва да устояте правата си. Сега тръгват добре нещата, малко и то в финанси, защото ето е, вижте, пентаклови, още ни пентакли влизат. Още едни пентакли излизат. Така че, обаче, тук нещо непредвидено ще стане. Трябва да стояте позициите си вече. Да послагате ясни граници. Тогава бързо ще се случат нещата, но все пак илюзиите, нали, внимавайте се с тях. Слънцето, щастието ще има. Но въпреки всичко, внимавайте да не сте прекалено, нали, остри и строги в дадена ситуация, до такава степен, че да нараните буквално. То много силно. И то хора в обществото ви. По-скоро ви се дава, забавлявайте се, с една нежност и благост по-скоро действайте. И реално ще умекотите даже по-скоро с това, ще умекотите и хората, които са по-остри към вас. Тоест, отколкото да се разправят. И всъщност ще има една плодовитост от всичкото, което сте създавате, защото тук да, ще има финанси. Но поради непредвидена ситуация, вие реално много агресивно ще действате, за да си слагате ясно границите. Няма смисъл. По-добре с благост. Отидете от някъде, разведрете се, позабавлявайте се малко, за да ви се разведри мозъка буквално. И с мекота, с благост да действате, за да реално да може да стигнете до тази плодовитост, изобилие, което, нали, всъщност искате да имате. Да видим в финансите повече. Тези карти. Нещата трябва да се случат бавно, за да издържат във времето и да имат, нали,